момчета. Ето, че дойде време да ви покажа и моята тренировка за рамо в домашни условия. За целта ще използваме тези дъмбели. Сложил съм леки килограми, за да мога просто да ви покажа как се изпълняват упражненията. Макар че са напълно достатъчни за тренирането на тази мускулна група. Задължително загрявайте много добре преди да правите рамо. Специално за рамо стават страшни контузии. Контузите ли се раменете, както съм ви казал в предишни видеа, няма да може да правите почти нищо и минават много бавно тия контузии. Понякога се налага дори да стигнете и до лекарски намеси. Тренировката ще се състои от 5 упражнения, от които последното, петото, ще бъде за задно рамо. Ето вижте как изпълнявам първото упражнение, от което ще направим 4 серии. Почивате 60 секунди най-ново между сериите. Да започваме. Минаваме към второто упражнение, от което правите 4 серии, почивате между 30 и 60 секунди между сериите. Ето на третото упражнение, отново 4 серии, почивате 30 секунди между сериите. Сега ще направим четвъртото упражнение, отново 4 серии, след което минаваме на последното, пето, с което ще приключим рамото. И ето че може да завършим нашата тренировка с петото последно упражнение, което аз го изпълнявам по следния начин. Е, приятели, това беше моето предложение за тренировка за рамо в домашни условия. Има най-различни варианти и упражнения. Специално рамото е такъв мускул, че може да правите много разнообразни упражнения. Това беше един вариант, който е доста добър според мене и наистина ще имате ефект. Но за целта, както виждате, трябва да имате едни дъмбели. Макар че може да използвате и туби с вода или нещо такова, някаква тежест, рамото не изисква кой знае какви килограми, по-скоро изисква повече повторения. Добре е да правите примерно 10-12 повторения, като последните 3-4, разбира се, с усилия. И не забравяйте, отново ви казвам, загрявайте добре, защото раменете се контузат много лесно. Ако ви е било полезно видеото, дайте едно лайк, че и се абонирайте за канала ми. До скоро!